избухва. Но пък добри са му тези удари в тялото. Ето отново апъркъти за Лагачар. Кобрата рестартира, така да се каже, в средата на ринга отново и сега той поема инициативата. И продължава в същия дух. Пак лев прав в главата. Именно там трябва да бъде, в центъра на ринга, там където може успешно да маневрира с краката, защото в това отношение той превъзхожда Чар. Виждаш колко тромав е. Той чака да стигне до близката дистанция, за да бъде опасен, и то особено в началните рундове. Защото разчитаме, че кондицията на Кубрат ще бъде по-добра. Сега Кубрат отново иска без лакът да ползва съперника му, ако може. Хубави попадения в главата на Чар. Трябва да прицели, трябва да се премери добре с апърката. Сега Чар направи нещо, което не е на празно, когато са във въздуха. Добре, и десен сега. Трябва да изпреварва с този десен. Не той да изчака неговия съперник да го прави. Айде и десен. Чакаме за десния, но ето го това две, за което и някои зрители искаха да видят. И пак стигаме до този кратък клинч. Ето сега добро. Този път занити го направо с това десно круше. Съдията казва холд и прави забележка на Чар, но той продължава да пласира тези удари. Добра работа. Ето сега чудесна дискусия. Разбра, че десния прав е силното му оръжие, независимо от това, че той трябва да просто да подготвя своята атака. Но ето, това, че той е по-пъргав от своя съперник, вече се чувства като предимство. Се изтегли леко назад, за да избегне удара, да не седи в тази близка дистанция. То това не е и клинч, ами просто седят и се дебнат. Да. Браво, Кобра. Това е атака на Чар, от която Кубрат се спасява, и точно сега и в края. Този рунд съм сигурен, че е спечелен.